Добър вечер. Както вече знаете, сте в моя канал, казвам се Никола. И днес просто реших да си запиша едно видео и да обсъдя някои неща, които са ми на сърце. И може би от тях да извлечете някаква полука. Тък съм все още твърде млад и се уча от грешките си. Днес искам да поговоря за това как се уча и от грешките на другите. И днес искам да си говоря за така наречения бърнаут или прегаряне, пренатоварване на български език, тъй като в чуждестранната култура е известно да се нарича бърнаут. Аз затова използвам и този термин, тъй като е по-известен. Но как да се справиш с бърнаут и дали бърнаута реално е лошо нещо и кога е лошо нещо, тъй като бърнаут, да прегаряш, естествено не е нещо много хубаво. Напоследък попадам на видеа на един джентълмен, американец, Дуейн се казва, и се занимава с коне. И винаги обичам да трупам опит и знания от уроците на другите хора, но както знаем, понякога дори да се учиш от чуждите грешки не ги попиваш до край. Затова обичам да го изпитам на свой гръб, особено когато съм научил знанието прясно. По-миналата вечер гледах едно негово видео, свързано именно с бърнаута и изкуството да си мъдър и да знаеш кога да спреш и кога да продължиш. И много странно на следващия ден ми се случи точно това нещо, в което реално трябваше да изпитам урока, който съм научил. И това са моменти, в които наистина обичам живота, в които реално трябва да изпитам теорията, която съм научил на практика. И ми се случи. Даже още днеска ми се случи. Във видеото си той говореше за бърнаута. И даваше примери как когато си на заледен път, най-лошото нещо, което можеш да направиш, е да натиснеш газта. Както и когато се занимаваш с коне, когато един кон е буен и не е в кондиция да те послуша, най-лошото нещо е да го натиснеш и да започнеш да го преследваш, за да направи това, което той иска. Ако това, което ти искаш да направи коня. Ако той е буен и ти започнеш да тичаш след него, той се разбягал, нищо няма да постигнеш с това нещо. И това, което ме научи с този урок, който ще предам и на вас, е да се научиш да направиш 2 крачки назад, когато се наложи. Тъй като да, трябва да се развиваме, не трябва да има застой, но понякога това да си мъдър и това да си умен има много голяма разлика и трябва да се направи тази разлика. И днеска ми се случи така, че да разбера разликата между това да си умен, устремен и от това да си мъдър. Работих цял ден и изпържих. И в един период от време, когато свърших задачките си, исках още. И почнах да бутам някои неща, които вече не ми се получаваха. Вече усещах, че ми става тегло и няма смисъл. Но нещо, което ми се набило в нещото общество и една мисъл, която ме преследва е: давай, независимо как се чувстваш, продължавай, натискай още. Се получат нещата. Да, ама не. И тук идва и пример, който аз съм го изпитал и физически. Когато влезеш в един завой, който е заледен, колкото и газ да даваш, колата няма да се изправи в завоя, а ще отиде в дерето. И това е пример от днес. Колкото аз и да исках
повече усилия да вкарам в това нещо, да бутам, въпреки че вече ми е тегло и не ми занимава с това нещо, няма да свърша нещата като хората. И затова затворих лаптопа и направих 2 крачки назад. И това е да си мъдър. Мъдър е когато ти използваш нещата, които си научил. Умен си, когато научаваш неща и ги попиваш. Мъдър си, когато знаеш в каква ситуация да използваш нещата, които си научил. Мъдростта е прилагането на знанието, което си научил. Това да си умен е колко лесно ще попиеш знанието. Това да си мъдър е как реално на практика използваш знанията си. И днес използвах знанията, които аз научих от този човек. Направих 2 стъпки назад. Тъй като в нашето общество има една стигма, тая хъсъл култура. Културата на преработването без абсолютно никакъв смисъл. Да, трябва да имаш периоди в живота си, в които наистина да си се заключил в това нещо, да си нон-стоп на линия за нещо, което изграждаш, но понякога има периоди, в които трябва да използваш и мъдростта си, в които трябва да се научиш да направиш 2 крачки назад. Но когато никога не си се научил как реално да оптимизираш тази своя мъдрост и как да я изградиш, не се получават нещата и до там се стига до прегаряне. И когато прегориш, най-лошото нещо е да го гасиш отново с огън. Да даваш едни излишни усилия, които ги нямаш в себе си. Това по-добре затвори лаптопа, прибери се от залата и рефлектирай. Тъй като в днешно време повечето от нас, които се занимават с онлайн бизнес и с работа в дигиталната сфера, сме затворени в едни кутийки, офиси, вкъщи, седим зад едни екрани, работим 12 часа, 6 часа, 8 часа, 14 часа. Фокусирали сме се в това нещо. Свършваме си работата, изтупваме си ръцете, че сме готови и лягаме да спим. Или правим някакви глупости след това. Но реално, кога за последен път, след като си свършите работата, седнахте да рефлектирате? И това има много свързано с нещо, което започнах да говоря за мъдростта. Когато ти нямаш време да седнеш да рефлектираш на това, което ти се е случило, да научиш урока си от днес, ти не изграждаш мъдрост. Да, може днес много умно да си работил. Да си постигнал изключително добри резултати с интелекта, който имаш. Но да не си научил урока, защото да не си седнал да рефлектираш над нещата, които си направил днес. Независимо те дали са свързани с бизнес, живот и така нататък. И повечето от нас, и аз съм жертва на това нещо, не се учим от живота. Фокусирали сме се толкова много да сме умни, да сме можещи, да се доказваме на някой друг, да се доказваме и на себе си, че в един момент ние не учим абсолютно нищо, ставаме едни машини. Едно машинално, постоянно повтаряне на движение. Да, в период от живота си това нещо трябва да се случва, напълно го разбирам, но и в този период, дори в периода, в който си се затворил
да работиш към една цел, трябва да имаш едни междинни спирки, на които да сядаш и да рефлектираш на твоето пътуване, тъй като не си взимаш уроци и не изграждаш мъдрост. Ако животът ти е изграден само от работене, машинално движение, имаш един филм на Чарли Чаплин, в който той работи в една фабрика и завърта нещо. В един период от време го прави за една седмица и като му свърши смяната, докато се прибира вкъщи, ръцете му правят просто цък. Това нещо се случва и с вашето съзнание, и с вашия мозък. Като по цял ден се изпържвате да работите и нямате граница, мозъка ви работи постоянно за това нещо. Мислите за задачките, които сте вършили днеска, дали сте ги направили правилно, дали можехте още да сложите, а реално не рефлектирате върху развитието си като човек. Не изграждате мъдрост. И има един много хубав цитат от Ейбрахам Линкълн. Ако ми дадат 4 часа да отсека едно дърво, ще използвам 3 от тях, за да наточа своята брадва. И за 1 час ще успея да отсека цялото дърво. Това е пряко свързано с мъдростта. Ако ти изграждаш в живота си, по-голямата част от времето си отделяш за изграждането на мъдрост, ти много по-бързо можеш да се справиш с проблемите си, тъй като разполагаш с нужната мъдрост за тяхното разрешаване. Но много от нас, лично и аз, и затова и седа и да записвам тези видеа, не се поспираме да изградим малко мъдрост. Защото мъдрост всеки от нас може да изгради. Много от хората говорят, то колко е мъдър, колко много знае, колко много опит има. Да, защото просто е сядал повече от тебе да рефлектира. Или просто му се налагал. Понякога си пришпорен от живота да сядаш и да рефлектираш, тъй като трябва бързо си научиш урока. Но повечето от нас са умни в действията си, но никога не си научават уроците. Никога не ги затвърждаваме, защото не ги изпитваме. И аз днес исках да изпитам урока, който съм научил от Дуейн, който го гледах. И малко по малко почвам да си уча урока. Да, трябва да имам периоди, в които да съм много нахъсан, да преследвам целта си, тъй като това ми е в характера, да върша абсолютно всичко, което е пред мен и да го разбивам като цел. Но за да изградя мъдрост и да се изградя като човек, който си учи уроците, понякога трябва да се поспра. Понякога трябва да намеря една междинна станция, да седна, да рефлектирам, да помисля със собствени мисли, тъй като в днешно време всичко е копие на нещо. Аз не искам да съм копия на някой. Дори сега да ви цитирам Дуейн, аз просто взимам урок, който да си го имплементирам в своя живот и да ви го предам на вас, тъй като може вие да не сте гледали Дуейн. И това е едно постоянно предаване на уроци и аз си го интерпретирам по мой си смисъл. И точно това е мъдростта. Дори от чуждите уроци може да събираш мъдрост. Тоест за какво са ви именно книгите? Това са чужди знания. Чужди уроци. Но вие винаги ги перифразирате, така че да са угодни за вашата история. Колкото и книги да четете, винаги, това го знам, тъй като аз чета книги понякога, винаги си представяш, че си главния герой. Дори да четеш някаква историческа литература, винаги слагаш в обувките на главния герой и на пълководец, за който четеш. Романтизираш това нещо и по този начин ти събираш неговата мъдрост. Това е урока за днес. Да събирате мъдрост и да знаете кога да направите 2 крачки назад. Когато пребуксуват гумите, не подавате повече газ.
Но когато пребуксуват гумите и настилката е изцяло лед, не е хубаво да натискате изпирачка. Понякога трябва просто да се оставите на тази сила, която върти целия свят, да ви покаже правилната посока. Но ако вие постоянно натискате газта и не ѝ позволявате на тази сила да ви води, седите на едно място и губите енергия. Тъй като когато натискате газта на колата, вие губите гориво. Гумите се търкат. В крайна сметка нещо ще откаже. И цялата кола ще спре. И тук не говоря за коли. Тук говоря за вас. Това видео почна много сухо. И аз бях малко объркан, но ето вече почвам да изграждам мъдрост около идеята, която ви разказвам. Затова искам и вас да ви стимулирам, ако ви е по-лесно да обгърнете една идея и да я разберете. Записвайте такива видеа. Първо ще си упражнявате говора, второ ще си упражнявате мисълта и как ви тече мисълта. Тъй като по цял ден работя на лаптоп. С кой си говоря? С никой. С това сега имам нужда да си поговоря с вас. С телефона, т.е. Но аз си представям, че има някой също мене. И го обучавам за това, което аз съм научил днес. И може да му помогне. И това е мъдростта. В един етап, в който си изградил мъдрост, да знаеш как да я предаваш на другите. Тъй като има и неизказана мъдрост, тъй като хората не могат да я конструират в изречения и права мисъл. Сами по себе си има много мъдри хора, но те не могат да те обучат на тази мъдрост. Тя седи в тях. Те я използват в своите си животи. И никой повече не могат да я разкажат на някой друг. Но аз искам да се упражня и да се упражнявам всячески, за да оставям моята мъдрост, която научавам всеки ден на другите хора. И това според мен е от най-високото ниво мъдрост. Да можеш да го оставиш и да го преподадеш. Тъй като има неизказана мъдрост. Аз искам да изкажа моята мъдрост, която съм натрупал за кратък период от време. След време пак да рефлектирам, пак да погледна това видео, за да видя какво съм научил, колко съм помъдрял, през какви уроци съм трябвал да премина, за да стигна до това ниво на мъдростта. И никой не се ражда мъдър. Това са пълни глупости. Никой не се ражда мъдър. За да станеш мъдър ти трябва време. Това е една ултима в тази вселена. Всичко си изгражда с време. Времето тече и с времето си изгражда тия неща. Когато видите един пясъчен часовник, когато то тече през средния отвор, то пак изгражда нещо, изгражда една купчинка. Да, отгоре тече, но долу се изгражда. Но ако никога не течеше това нещо, отдолу нищо нямаше да се изгражда. И по същия начин е и мъдростта. Ако нямаше материал и една материя, която изчезва, за да отиде на някъде на друго място, то нямаше да има градеж. И това отгоре ви е времето. То тече и създава една купчинка с мъдрост. И винаги така ще функционират нещата. Не може да очаквате. И аз не очаквам, че съм мъдър. Аз просто споделям с вас нещо, което съм научил. И по този начин изграждам мъдрост. Тъй като в момента 20 минути. Ето 20 минути. Тук. Слезаха долу и почват по купчинката да се трупат. Това е красотата на живота. Да трупаме мъдрост всеки ден с уроците, които учим. Но и да поспираме да ги научим тия уроци. Поспрете малко. Поспрете. Днеска съм работил, целия си ден съм минал на лаптопа. Поспрях,
Запалих поя, колкото и да е грешно, на мен просто ми харесва. Успях и си рефлектирам в момента на телефона, за да си науча урока. Да поспра малко. Да рефлектирам. Да помисля на това, което съм научил тия дни. И да го изкажа. Защото искам да го покажа и на другите. Какво е мъдростта, ако не можеш да я споделиш с другите? Тя ще си отиде с тебе. Аз искам моята мъдрост, която трупам бавно и славно, да бъде споделена. Тъй като мисля, че другите хора също заслужават да я чуят. Защото мога да помогна на някой. Благодаря за гледането. Надявам се да сте стигнали до тук, тъй като отначало малко почнах неразбираемо, тъй като си разсъждавал в съзнанието, исках да го асимилирам, как да ви го обясня това нещо, което съм научил. И да ви кажа, колкото и да е тегаво, трудно, да няма изход, в каквато и да е ситуация, това, което трябва да ви съхранява е да си представите, че всичко, през което преминавате, е просто трупане на повече мъдрост. Всяка една прашинка от горния цилиндър на пясъчния часовник е урок. Всяка една песъчинка, колкото и да е малка, символизира период от вашия живот, който трябва да мине през средния цилиндър на пясъчния часовник и да отиде в долния цилиндър и да се превърне в мъдрост. Тъй като мъдростта се формира от добри и лоши уроци. И повече от лошите, тъй като от лошите уроци се взима урок. Когато на човек му е хубаво, той се понася по течението и го няма този момент на стъписване, на научаване на урок. Не, човек е в едно право течение на наслада, като е щастлив и като всичко му върви. Обаче като се стъписаш, ти неизбежно трябва да си научиш урок. Няма как да избягаш. С това трябва да помъдрееш.